На 6 януари православната църква празнува Богоявление, един от най-големите и най-древните християнски празници. Това е денят, в който Йоан Кръстител кръщава Исус Христос в река Йордан. В момента на кръщението небето се отваря, а Светият Дух слиза върху Христос във вид на гълъб. От небето се разнася глас: „Този е моят възлюбен син, когото е моето благоволение“. От тук и названието на празника. Денят се нарича Богоявление. От старобългарски означава явление на Бог. След таинството хората видели с очите си християнското триединство на Отец, гласа, Дух, гълъба кацнал на рамото на Христос, и Син, земния човек, и започнали да вярват. На Богоявление в православните храмове се отслужва Василиева света литургия и Велик водосвет. Господи, троическо явися поклонение, родителе Бога свидетелство. В народните вярвания празникът е свързан с вярата в очистителната, целебна и магическа сила на водата. След църковната служба сутринта става тържественото кръщаване на водата с кръст и молитва, като свещеникът хвърля дървен кръст в река, езеро или морето и мъжете влизат в ледено-студените води, за да го извадят. Който пръв стигне до кръста и го върне на свещеника, получава благослов. Смята се още и, че който улови кръста, ще бъде здрав и ще има щастлива година. Светената вода в православните храмове на Богоявление всеки отнася от дома си, тъй като се вярва, че пречиства душата и предпазва от болести.